Видеото, което сме ви подготвили днес, е по-различно от обичайните ни теми. То ще ви въведе в света на непознатото и ще ви накара да се зачудите колко невероятни събития могат да се случат на един човек. Надяваме се да ви хареса. А сега се настанете удобно и да започваме. През май 1921 година, след внезапно заболяване, швейцарско-австрийският учител Пол Амадеус Динах изпада в мистериозна кома, която продължава цяла година. Но колкото и странно да звучи, това не е най-необичайното нещо, което му се случва. Когато младият учител се събужда от комата, не само че е напълно здрав, но също така се оказва, че е придобил свръхестествената способност да предсказва бъдещето. Макар да звучи невероятно, разкритията на Динах след събуждането му са толкова необясними, че трудно могат да бъдат приписани на нещо друго. Той разказва за неща като ръчна кутия, която вдъхва живот на снимките. С други думи, това много звучи като таблет. Освен това, той предсказва събития, които ще се случат цяло столетие по-късно, като опитите ни за колонизация на Марс и дори ядрени конфликти. Всичко това във време, когато Втората световна война все още не е започнала. Ако сте от хората, които не вярват в паранормалното, тази история може да разклати представите ви за реалността, така че се пригответе. А ако вярвате в тези неща, със сигурност ще искате да чуете повече. Пол Амадеус Динах е роден в Цюрих с дълбока страст към историята и класическата филология, което е научна дисциплина, занимаваща се с изучаването на езиците, тяхната история, структура и развитие. През по-голямата част от живота му, неговото здраве е доста крехко, но дори това не може да обясни странният сън, в който просто изпада един ден. През този ден Динах се занимава с обичайните си дейности, когато внезапно изпада в странен сън, така внезапно, че притеснените му приятели и семейство се опитват да го събудят, но каквото и да правят, не успяват. Затова бързо го отвеждат в болница, където лекарят ги информира, че той е изпаднал в кома. Въпреки това, никакви физически изследвания не откриват нещо нередно с него. През следващите 14 дни Динах не отваря очи, докато най-накрая не се събужда, за облегчение на майка си, която е изпаднала в паника. Естествено, той се чувства леко дезориентиран, но като и се изключи това, той изглежда напълно здрав и след няколко седмици се връща обратно към нормалният си начин на живот. Може би ще си кажете, че това е просто от онези случайни странни неща, които се случват на хората от време на време. Да, но не и за него, защото 4 години по-късно, през май 1921 година, той отново изпада в тази странна и необяснима кома, но този път тя започва след кратко боледуване. Както и предишният път, приятелите и семейството му се опитват да го събудят, но отново без успех, така че той отново е настанен в болница, където всички очакват той отново да се събуди до няколко дни или седмици. Но този път това не се случва. Изминава месец след месец, а той не се събужда. Майка му за съжаление умира, чакайки го да се събуди от тази странна и необяснима кома, но той така и не го прави. Чак до май 1922 година. Изминала е цяла една година, откакто е започнал този втори кома епизод, и въпреки това възстановяването му отново е феноменално. Разбира се, тялото му и мускулите му са слаби от дългото време прекарано на легло. Но като изключим това, той е бил напълно здрав, но неговото поведение е странно и хората около него го забелязват. Не говори с никого и сякаш не е на себе си, избягва приятелите и близките си и се държи дистанцирано към всички. Изглежда сякаш крие нещо от всички, макар че много от хората около него смятат, че е изпаднал в депресия, след като разбира за смъртта на майка си, тъй като те били много близки, а това да разбере, че тя е починала и че той не е бил до нея, го е смазало психически. Но това не променя факта, че след събуждането му, неговите навици и интереси са коренно променени. Постепенно се превръща в учелник, заровил се в физически труд през деня и прекарвайки вечерите си четейки книги, свързани с философията. Единственият човек, с който разговаря, това бил неговият свещеник, което кара ситуацията да изглежда още по-странна, защото преди комата Динах не бил особено религиозен. Всъщност той постепенно ставал все по-скептичен по отношение на религията. След комата обаче
той изведнъж става много задълбочен по отношение на религията и духовните въпроси, като разговаря със своят свещеник през цялото време и дори му казва, че има много неща за религията и задгробният живот, за които свещеникът не знае. Но какви са тези неща, той така и не споделя. Няколко месеца след събуждането му, той се разболява от туберкулоза. В продължение на месеци здравословното му състояние се влошава все повече и лекарите го съветват да се премести в град с по-умерен климат. Това се случва през октомври 1922 година. Останал без майка си и приятели, които се отдръпват от него, вече няма какво да го задържа в Цюрих, така че Динах събира нещата си и се премества в Атина, Гърция, където си намира работа като учител по френски и немски език. Първоначално смяната на обстановката изглежда страхотна за Динах, но не след дълго хората в града започват да забелязват, че нещо не е наред с него. Например, един ден той е стоял пред Партенона, руините на древен храм, построен в чест на гръцката богиня Атина. Докато стоял там, младеж седнал до него и направил коментар за това как някой преди 2000 години вероятно е стоял на същото място, където седят те в този момент и гледал храма, и че ако се съсредоточат върху конструкцията и върху нищо друго, може почти да се каже, че сякаш са пътували назад във времето до тази епоха преди 2000 години. Динах веднага се съгласил с теорията на младежа, но след това добавил, че тъй като Партенона ще бъде все същият и след 2000 години, взирайки се в него и в нищо друго, също може да се каже, че са пътували напред във времето. Но след това добавя нещо, което накарало младежа да се чувства неудобно в присъствието му. След като казал, че храмът ще бъде същия след 2000 години, той казал, че единствената разлика ще бъде, че няма да има прегради около него. Сериозността и чувството за абсолютна сигурност, която казва това, обезпокоило младежа и той неловко се отдръпна от него, мислейки го за луд. Едва ли това е единственият човек, сметнал Динах за смахнат, но има един човек, който му се възхищавал и го уважавал много. Неговото име е Георгиос Папахацис. Той бил негов ученик. С течение на времето те се сближават все повече и повече. Динах споделя своят живот с ученика си, с изключение на едно нещо, и то е преживяването му по време на комата. През април 1923 година, 6 месеца след пристигането си в Гърция, симптомите на туберкулозата започват да се увеличават и здравето му се влошава значително. В този момент Динах се чувства зле и отпаднал много повече от обикновено и знае, че едва ли ще издържи още дълго. Затова започва да поставя нещата си вред. Единственият неразрешен проблем е неговото преживяване по време на комата. Тъй като дните се превръщат в седмици, а седмиците в месеци, той води вътрешна борба дали да сподели преживяването си, но за съжаление умът му започва да го подвежда и той не може да си спомни правилно всичко, което е преживял по време на комата. Това го притеснило много, но един ден всичките му спомени започват да се завръщат. Изведнъж сякаш огромна тежест била вдигната от раменете му. Той е толкова щастлив и развълнуван, че дори неговата хазяйка забелязва това. Той сяда и започва да записва своето преживяване толкова точно, колкото може да си спомни. Това, което е записал на тези страници, е това, което предстои да разберете. Пол Амадеус Динах умира през 1924 година. Предполагаемата причина за смъртта му е туберкулозата и в продължение на 50 години неговото име е било изгубено за историята до 1972 година, когато неговият любим ученик Георгиос Папахацис публикува книга. Оказва се, че тази книга не е каквато и да било, а превод на стария дневник на Динах и съдържанието й е хроника на всичко, което се е случило по време на втората кома. Динах поверил дневника си в неговите ръце като учебен материал, така че ученикът му да може да работи върху немският си, като превежда съдържанието на дневника на гръцки. Неговата единствена инструкция била да не публикува съдържанието на дневника. Папахацис не го послушал, благодарение на което предстои да научим неговото невероятно преживяване. Когато Папахацис започва да превежда дневникът, той намира ранни записи за разбитото сърце на Динах, когато неговата първа любов се омъжва за друг и умира скоро след това. В по-нататъчните записки в дневника обаче нещата започват да стават
наистина много, много странни. В началото написаното на пръв поглед изглежда леко объркващо. Сякаш Динах се опитва да каже нещо, без наистина да го казва. С други думи, било много оплетено. Но когато Динах е вече близо до смъртта, неговите записки са много по-свободни. Ето как той описва своето преживяване по време на комата. По негови думи, първият ден от комата той се събудил около група хора, които се взирали в него, а той самият се намирал в странна стая. През прозореца на стаята имало красива природа с цветове от синьо и зелено, смесени заедно, а на стената на стаята му мека розова светлина, блестяща от кристал, поставен на стената, придавайки на стаята неземно усещане. Първата му мисъл била, че той се намира в раят или друга планета с интелигентни извънземни, за които бил слушал, но накрая осъзнал, че е в болница, най-странната и красива болница, в която някога е бил. В продължение на 9 дни той не можел да стане от леглото, защото изпитвал много силни болки и умът му бил замъглен, но на 10-тият ден разбира, че вече може да се движи, а на 12-тият вече се чувствал почти напълно възстановен. През тези дни той бил с превръзка на главата, макар че не можел да си спомни защо. Когато се погледнал в огледалото, той не можал да види лицето си, заради превръзката, но няколко дни по-късно сестрата махнала превръзката и тогава Динах видял лицето си в огледалото за пръв път, но когато го видял, той паднал на пода, объркан и пред нервен срив. Мъжът в огледалото не бил той. Никога преди не бил виждал този човек. Изпаднал в такава паника и истерия, че било наредено на сестрите да им го доближават. Вместо това, неговите грижи са оставени на двама лекари. Когато те се опитвали да разговарят с него, Динах осъзнал, че не може да разбере на какъв език говорят, което е странно, като се има предвид специалността му в сферата на езиците. Той забелязал, че езика има малко англосаксонска смес, но това е всичко, което могъл да разбере и това наистина го учудило. След няколко дни Динах най-накрая се успокоил и му било позволено да се разхожда из болницата. Мястото било много по-различно от всичко, което някога е виждал. В сградата имало огромна зала, в която всичко е направено от кристал, и един ден, разхождайки се из тази зала, той попаднал на група лекари и сестри, събрани на едно място и разговарящи помежду си. Макар да не успял да ги разбере напълно, заради езиковата бариера, успява да разбере, че едно име е често споменавано и то е Андреас Нордом, което той предполага, че е името на човека, в чието тяло се намира. Колкото повече слушал, толкова повече успявал да разбере и да сглоби парченцата от пъзела. Андреас Нордом е претърпял инцидент, в който е загинал, но лекарите замразили мозъка му за няколко минути и след това успели да го съживят. Въпреки че това не било точно така, защото макар останалите да виждали Андреас Нордом, него всъщност го нямало. Динах осъзнал, че ситуацията, в която се намира, е невероятна и не знае какви ще са последствията, ако се разкрие. Затова решава да се преструва и да не казва на никого кой е той всъщност. До този момент той още мислял, че годината е 1921, но докато разговаря с един от докторите, той разбира, че всъщност годината е 3906. Това го тласка към нов нервен срив, защото той не само се намира в чуждо тяло, но и някак си се е озовал напред във времето с горе-долу 2000 години и то само за една вечер. Отнема му известно време да свикне с новата си реалност. Психологически той се намира в 1922, но физически се озовал в 3906 и за него това наистина е много трудно за асимилиране. Другото, което забелязва, е, че не може да спи, което е иронично, имайки предвид, че точно по този начин е попаднал в тази мистериозна ситуация. Малко след като разбира в чие тяло и коя година се намира, той е отведен за да се срещне с група хора, наречени лектори. Те са духовни лидери с кралска и жреческа аура. Когато той ги вижда, моментално пада на колене, започва да плаче и да признава миналото си и истината за това кой е той всъщност. Дали написаното в дневника са думи на човек пътувал във времето по изключително необичаен начин, или човек, чието ум е объркан и подведен от болестта. Това предстои да разберете във втората част, затова не я пропускайте, защото историята става още по-интересна и ще ви накара да се замислите върху много неща, включително и прераждането. Споделете в коментарите
Дали сте чували за Динах преди? Може да споделите и вашето мнение и теории преди второто видео. Ако всичко казано до момента ви е харесало, дайте палец нагоре, а също така споделете видеото, за да достигне до повече хора. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получите известие за втората част, както и за много други бъдещи видеа. Благодаря за вниманието и до следващия път.